Екосистемни услуги в планинските райони. Защо са толкова важни за нас и за природата? Преди да започнем, замислете се за момент над красивите планински пейзажи, заснежени върхове, гъстите гори, кристални извори и богатата фауна. Но освен красотата, планините предоставят на човечеството и огромен набор от ползи, които може да не осъзнаваме на пръв поглед. Тези ползи се наричат екосистемни услуги. Какво са екосистемни услуги? В основата си тези услуги са блага и услуги, които природните системи предоставят на човечеството безплатно. Те включват чист въздух, чиста вода, храна, убежище и много други. Какви екосистемни услуги предоставят планините? Регулиране на водния режим. Планините са основен източник на прясна вода. Горите и почвите в планинските райони поглъщат валежите и постепенно ги освобождават, като предотвратяват наводнения и осигуряват стабилен поток на вода през сухите месеци. Поглъщане на въглерод. Планинските гори играят ключова роля в поглъщането на въглерод, помагайки в борбата срещу изменението на климата. Биоразнообразие. Планините са дом за множество видове растения и животни, много от които не могат да бъдат намерени никъде другаде на планетата. Културни и духовни стойности. За много хора планините имат специално културно и духовно значение, като предоставят вдъхновение, спокойствие и свързаност с природата. Как планините опазват природата и околната среда? Чрез своите екосистемни услуги, планините допринасят за стабилността на климата, регулирането на водния режим и запазването на биологичното разнообразие. Те предоставят жизнено важни ресурси, без които човечеството и другите екосистеми по света биха имали сериозни трудности. Заключение. Екосистемните услуги не са просто интересен научен термин. Те са основата на нашето съществуване и благосъстояние. За да се наслаждаваме на тези услуги и в бъдеще, трябва да действаме отговорно и да опазваме планинските райони и природата като цяло. Така не само ще запазим красотата и уникалността на планините, но и ще осигурим по-добро бъдеще за себе си и следващите поколения. Този видеоклип е изготвен с финансовата подкрепа на Европейски земеделски фонд за развитие на селските райони в изпълнение на административен договор номер BG 06 RDNP 001 19 443 0001 от 9 септември 2021 година за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по мярка 19.2 323 развитие и популяризиране на териториалната идентичност от стратегия за водено от общностите местно развитие на Сдружение Микразлог под мярка 19.2 прилагане на операции в рамките на стратегии за водено от общностите местно развитие на мярка 19, водено от общностите местно развитие от Програмата за развитие на селските райони за периода 2014-2020 година.